Атракцията на острова. Октопод. Знаеш как лети? Октоподчо. Ти палавнико. Може да видиш, пробвай. Ох, ти палавнико. Ето това, само да сложиш ръката. Готи не, бе. Не искам. Браво! Ей, звезда! Ей, стар! Ей, зира! Да хапим! Опа! Ще ти би се? Ухапе ли го? Ухапа ли те? Да. Айде да го мята. Малко не меси. Къде го ухапа? Де са ще ти би се? Чао, чао! Бай, бай, бай! Я да го намалече, не ме хубаво. Е, това е това черното, където пуска. Е, това за какво е? Е, това е такова. Да не го хващат. Да.